Сградата на гребната база е построена през 1983 година. Доскоро тя бе в активите на Държавното дружество на напоителни системи. Започналият ремонт стана възможен след като собствеността на обекта край езерото на лесопарк Липник бе прехвърлена на община Русе, а нейни експерти изготвиха проект. Проектът беше за около 430 000 лева. След идването на госпожа Георгиева и нейните обещания, парите се намалиха на половина, но въпреки всичко се радваме, че започват да се прави нещо и то се видно и вече втори ден се работи, че нещата се случват, за което сме много благодарни и на общината, че изготви този проект, и на Министерство на спорта. Санитарно-битовите условия в базата през последните години са под всякаква критика. На този етап предстои да бъдат санирани покривът и стените на триетажната сграда, да се подменят електрическата и ВИК инсталации. Идеята е ремонтните дейности да приключат до края на годината. В по-дългосрочен план ще се поднови легловата база и ще се възстановят изцяло условията за спорт и отдих, които са имали гребците и кануистите преди повече от 20 години. Съоръжението се използва от клуба по академично гребане, както и от русенския спортен клуб по кану и каяк Локомотив, който за 6-та поредна година е отборен шампион на България. Припомняме, че повече от половината национални състезатели са от Дунавския град.